Добър вечер. В прайм тайма на БНТ започва първият предизборен диспут за извънредните парламентарни избори на 9 юни. В рамките на няколко издания ще видите кандидати за народни представители, излъчени от своите политически сили. Диспутите се провеждат съгласно правилата на Изборния кодекс, решенията на ЦИК, изключеното споразумение между БНТ и участниците в изборите. Право да дебатират имат кандидати на всички партии и коалиции, регистрирани за участие в парламентарния вод. Диспутът е безплатен, а поредността е определена от жребия на ЦИК. Всички участници имат равно време за изказване. В студиото днес са Пламен Пасков от коалиция от партии Ние гражданите. Здравейте и добре дошъл. Заварил. Николай Марков от политическа партия Величие. Здравейте и на вас, господин Марков. Георги Попов от политическа партия Български глас. Здравейте и добре дошъл. Добър вечер на вас и на уважаемите зрители. Арман Бабикян от политическа партия Ние идваме. Здравейте. И Камен Попов от политическа партия За Велика България. Здравейте и на вас, господин Попов. Право на участие имаха от Български възход, ИТН и ДПС, но те не изпратиха участници. Призовавам участниците в днешния дебат за коректен тон, без нападки и непристойни реплики. Започваме по основните теми, които задава политическия и обществения дневен ред. Ще започнем по реда, по който жребия на ЦИК определя в началото. Така ще завършим и в края, само че в обратен ред за финалните ви изказвания. А по време на дебата ще влизаме свободно в разговор. Господин Пасков, първият въпрос е към вас. Кой проблем според вас се нуждае от спешно решение и заради който вие влизате в предизборната надпревара? Проблемът се нарича липса на суверенитет, външно колониално управление, което предопределя всички останали големи, особено стратегическите, а и тактическите беди, недостатъци и недъзи на нашия дневен ред, на нашия живот. Така че битката за суверенитет чисто исторически се осъществява единствено само чрез така нареченото народоосвободително движение. Народоосвободителното движение е форма на съпротивление на външно управлявани народи и страни, която е регистрирана и е вписана в устава на ООН, така че не става дума за партизанска война и за гонене по горите, а за съвършено осмислено отвоюване на 5 форми на суверенитета ни. Външно-политически, ние да решаваме с кого и как да се съюзяваме, а не да ни го натрапват. Вътрешно-политически, ние да избираме нашата вътрешна форма на управление. Икономически и технологически суверенитет, ние решаваме каква да бъде нашата икономика. Следващия културни... Нека да развиете всички тези теми по време на дебата. Добре. Началото сега е за господин Марков. Как влизате в тази политическа надпревара? Коя е основната тема за вас? Политика на 112 на партия Величие е да се прекрати правната възможност на България да бъде включена в гореща фаза на войната, която ще се разгори така или иначе в Украйна. Стъпвам върху думите на Орбан, който каза ясно и недвусмислено, че Европа е на една крачка да вкара войски в Украйна. Господин Попов, вашите основни тези за влизане в политическата кампания? Според политическа партия Български глас, основният проблем на българския народ е ниските доходи и тежкото социално-икономическо положение, в което се намират българските граждани. Геополитика и икономика до този момент. Господин Бабикян, кое е най-важното за вас? 5 приоритета имаме в Ние идваме. Образование. Разбира се, национална сигурност, здравеопазване, икономика базирана на знанието и традиционно за нас битка с мафията. Господин Попов, вашите входни тези в тази кампания и желанието да влезете в парламент? Ние от партия За Велика България ще възстановим авторитета на България и ще върнем самочувствието на българите. Ние сме за силна държава, стабилна икономика. Искаме да покажем, че има алтернатива и графата "няма за кого да гласувам" е излишна в бюлетините. Инфлация, цени на стоки и услуги. Това са важни теми за абсолютно всички в България. Затова нека това да е първия въпрос към всички вас. Каква политика, господин Попов, към вас е отправен този въпрос? Каква политика вие за понижаване на инфлацията и овладяване на цените бихте предложили? Вижте, държавата трябва да спазва стриктно едно правило. Политиката по доходите трябва
да изпреварва реалните доходи на хората, реалните потребности на хората. Как може да стане това? Това може да стане с конкретни мерки в конкретни сектори. Политическа партия Български глас има конкретно предложение. Ние може да имаме предложение и може да връщаме на всеки български гражданин по 600 лева на година. Дали е много, дали е малко, не знам. И това може да стане с конкретна козметична промяна в закона за ДДС. Като връщаме част от ДДС-то, да кажем 5% на физическите лица. Ще излезе бюджета при това връщане на до 600 лева. Ще излезе, в страната има пари, в държавата има пари, просто не се разпределят правилно. Господин Бабикян, вашата идея за овладяване на инфлацията, за достойни доходи и за по-добър живот в България, през какво минава, какви политики? Това са много имагинерни понятия, защото едни смятат добър живот над 20 000 лева, други над 1000 лева. Трябва да има все пак някаква справедливост и средни стойности. Средните стойности са в зависимост от представата на човека за щастие, но да се върна на реалния въпрос, който зададохте. Вижте, мерките са много, но нашата представа за икономика на знанието е базирана един път с реформа в образованието ни, за да можем да стъпим наистина на интелигентна икономика. А не да се оплакваме, че някой е уволнен или е загубил работата си, защото вече не работим с рало. Ние в същото време си искаме да върнем това, което по време на тройната коалиция не се случи, и то заради левицата. Предложението за необлагаем минимум. 10% данък, предложен от Мария Капон, вървеше заедно с необлагаемия минимум. Само че някак си това го пропуснаха. И не успяхте да го защитите вие в парламента. Вие бяхте депутат. Управляваше тройната коалиция тогава. Разбирате ли за кои години говоря? Да, така е. Но успяхте да защитите тази теза в парламента, когато бяхте депутат. Нямаше как. Мнозинството пак не беше наше. Но в същото време можем да върнем или да пуснем поне и в България почастовото заплащане, без социални тежести, за да могат хората да си доработват. Днес в една медия, която няма да цитирам, за да няма обидени, написаха простичко. 1 милион безработни и 1 милион неучещи хора. Тоест развяващи се по кафенетата. Мотивацията значи също е важна. Внасяме работна ръка от някъде. Виждате ли абсурда? Няма как такава икономика да работи успешно. Ще навлезем в детайли, но нека включим и другите. Господин Марков, политиката по доходите, овладяването на инфлацията. Какви са вашите идеи за справяне с тези проблеми? Инфлацията се определя по икономически критерии. За съжаление, вече сме наблюдатели на политически критерии за инфлацията. Например, в България... Не я ли усещате вие в магазините и в услугите? Не, аз се усещам, но тя не е функция на реални неща. По-скоро по политически критерии определя. В България инфлацията не е 3% и половина. Всички го знаят, че е двуцифрено число, но господин Василев я определи така, за да може да изпълним определени критерии, които пак са фалшиви. Така че да се бориме с нещата можем по фалшив начин и по истински начин. Ние предлагаме истински решения за преодоляване на кризата, а не политически критерии за тези неща. Какви са конкретните предложения, които имате? Ами вижте, ние когато бяхме в Англия, срещнахме с 80% от хората, които поставиха въпроса български граждани, беше с това, че са рекетирани в България, не могат да правят бизнес, отнете им фирмата. Докато тук няма свободна среда за предприемачеството, ние не можем да стъпиме на здрави икономически основи. Смятаме, че това е първата крачка, която трябва да се направи и разбира се да има закон за българските инвестиции, които инвеститорите българските бъдат изравнени с чуждестранните, а не те да са с привилегировани права. Господин Попов, за вас какъв е начина за справяне с тези проблеми? Изравняване на доходите, увеличаване на доходите, намаляване на инфлацията? Комплекс от мерки. Преди всичко, стабилна икономика. Добри условия за правене на бизнес. Нулева корупция. Бързо правораздаване. Когато икономиката стъпи на краката си и се развива успешно, тогава няма да има инфлация, тогава няма да има демографски срив, тогава нашите умове и млади хора няма да бягат от България, ще има работна ръка, която ще крепи стабилната икономика, за която ние ще се борим. Звучи добре, но какви са конкретните стъпки? Имате ли ги във вашата програма? За овладяване на инфлацията, ви казвам, тя се овладява или с административни мерки, или с наистина икономически. Създавайки условия за бизнес, ние ще повишим доходите на хората.
Намалявайки данъчното бреме, ще помогнем за стабилната икономика. Справяйки се с корупцията, ние ще помогнем на хората да развиват бизнес, както казва колегата Марк. Намаляване на данъците с колко? Данъците няма да ги намаляваме. Нека да си остане 10% данък печалба, но да има прогресивно облагане, но не повече от 15%, защото пък тогава пак ще създадем предпоставка за злоупотреби. 10% за малките и средни предприятия, максимум 15% за големите фирми. Разбрах ви. Господин Пасков, според вас, овладяване на инфлацията и така, че доходите да са справедливи за всички социални групи? Инфлацията е нещо, което се появи тогава, когато България беше хвърлена в колониалната форма на капитализъм. И като за сравнение инфлацията до 1989 година, за всичките 45 години беше нищожна, трудно изчислима дори, пренебрежима, в сравнение с тази, която ние в момента с вас обсъждаме. И да не говорим за тази, която преживяхме 96-97 година. Така че ако искаме да решим въпроса не на парче, не козметично, а именно от корен, трябва да си върнем това, което е работило както трябва. Именно обществена форма на средствата за производство, изключителна държавна собственост върху стратегическите отрасли и ресурси на страната, запазване на частната собственост за малкия семейен бизнес и за битовите услуги, което ще ни позволи чрез собствен емисионен център, както тогава си печатахме българските пари, на всяка една банкнота беше написано: тази банкнота е обезпечена с злато и всички активи на банката, т.е. банката отговаряше с всичките си активи и това беше нещо, срещу което стоеше голяма икономика от над 3500 промишлени предприятия. Така че когато ние сме една произвеждаща страна, която изнася и която управлява процеса на емитирането на парите и на управлението на икономическите процеси, каквито бяхме до 1989 година, макар и под известен външен надзор от Съветския съюз, тогава тази България нямаше такива въпроси, нямаше такава инфлация, нямаше такива проблеми, нямаше клошари, много неща, нямаше голямо, не беше само дето хората си бяха в България, бяхме над 9 милиона. Данъците за вас трябва ли да бъдат променени? Данъците са въпрос третичен, ако даже бих казал десетичен, защото когато самата всъщност и системата е крива и предназначена да убива, да ограбва, да прокужда и да прави невъзможен бизнеса, както вече колегите казаха в България, това е поради колониалния статус, поради липса на финансово, икономически и технологически суверенитет, което е точка 4 от формите, от 5 форми на суверенитета. Докато това не бъде извоювано, ние може да си говорим каквото си искаме, но суверенитет се отвоюва и защитава с оръжие в ръка. За да имаме оръжие, трябва да имаме военно-промишлен комплекс, трябва да имаме граница, трябва да имаме армия, трябва да имаме правото да ги вземем тия решения. Обвързахте всички теми в едно голямо изречение. Разбрах ви. В една дума даже. Да, в една дума суверенитет, но мен ми се иска да влезем в конкретика. Господин Попов, влизането в еврозоната е обвързано с покриване на няколко критерия. От управителя на БНБ вчера разбрахме, че изпълнителната власт не е готова за влизане в еврозоната. Къде са грешките и пропуските според вас? Това влизането в еврозоната не е нещо, което могат да го решат народните представители в един следващ парламент или депутатите в Европейския парламент. Влизането в еврозоната се решава от Европейската централна банка, от нашата националната ни банка и от икономическите критерии, които са ни поставени. Ние не сме готови, не изпълняваме критерия за предвидимост, не изпълняваме критерия за инфлация. Както колегата каза, има и скрита инфлация. Ние от политическа партия Български глас смятаме, че трябва да влезем в еврозоната само тогава, когато сме готови, по естествен път сме изпълнили всички условия, а не сега и веднага и на всяка цена. Тоест, критерия инфлация трябва да бъде спазен, а не да договаряме влизане в еврозоната с една инфлация, която може да е по-ниска, но не да е изискуемата. Да, трябва да бъде спазен. Всички критерии трябва да бъдат спазени така, както са разписани. Господин Бабикян, ще се подобри ли икономическия живот, ако в България се въведе еврото, например от началото на 25-та година? Вижте, еврото е разменна единица. Ние в момента ползваме пластмасови карти за пари. На тях не пише велики български лев, България на 3 молета и да сме живи и здрави. Но пък е условие, което ще ни дисциплинира в областта на икономиката и фискалната дисциплина. Народна банка губим милиарди от това, че не работим в евро. Надявам се, че държавата ни рано или късно икономически ще стигне до там, че да можем да влезем в еврозоната. Факт е,
че Хърватска влезе след нас в Европейския съюз, но някак се успяха по-рано, което означава, че ние не си вършим работата. Мисля, че с известно закъснение рано или късно ще свършим тази работа и ще се окажем в еврозоната, за да се окажем с силна валута. Ние отдавна сме в борд. Нищо много няма да се случи на България. Би могло да стане по-добре, но все пак и ние трябва да положим усилия, а не да чакаме да просия. Зависи от нас. Господин Попов, имат ли известни основания и въобще основания опасенията на хората, че с въвеждането на еврото ще се увеличат цените, ще се загуби суверенитет или пък, напротив, влизането в еврозоната ще ни даде нови възможности? Питате ме за мнението на хората и аз затова бих поставил въпроса по друг начин. Според мен не е достатъчна разяснителната кампания за плюсовете и минусите от влизането ни в еврозоната. И най-вече, защо не бъдат допитани самите българи, искат ли да участват в еврозоната или не. А защо пак трябва да се следват европейски директиви, обяснени или дообяснени, така трябва, разберете, по-добре е за вас. Нека да се обясни от експерти. Да, за вас е много добре. Вашия живот коренно ще се промени. Или, както казват, защо да се сменя лева с евро, след като той е фиксиран към курса му. Референдум, допитване до хората. Господин Пасков, вие наблегнахте на суверенитета, но според вас еврото добър вариант ли е за нашата страна, за нашата икономика и за най-вече фискалната дисциплина, която трябва да се спазва? Фискалната дисциплина веднъж е гарантирана от външно-колониалния финансов инструмент под названието валутен борд. По-голямо от тази фискална дисциплина голям смисъл няма. А дали еврото ще добави нещо добро? Вие сте противник на борда ли, така ли да ви разбирам, че така го оценявате? На борда, ако трябва да изпреваря въпроса, защото отговора на вашия въпрос се крие в абсолютно всички страни, които приеха еврото и които пострадаха моментално в рамките на по-малко от една година и получиха инфлация от 50-100 и нагоре процента, цитираната от колегата Бабикян Хърватска, която влезе в... която напъхаха. Там също никой не ги е питал хората и не е правен референдум по този въпрос. Получи над 20% инфлация, която беше в пъти по-голяма за всичките изминали години, преди да ги сложат там. Няма как да се задълбочава още повече външното колониално, в това число и финансово, в това число и монетарно управление, което увеличава ограбването и измамата на хората и това да бъде добро за нас. Това ще бъде добро за единици, може би за десетки, в най-добрия случай за стотици, с техния технически персонал, които ще намажат покрай управлението на тези нови финансови потоци. За огромна част от българите, да завърша, аз не съм ви прекъсвал, така че изчакайте си реда. Питам, къде видяхте тези 100%? Питайте в Германия нещо, което Германия, питам нещо, което вие казвате. Вие като питате, изчакайте отговора, защото аз не ви прекъсвам, вие би трябвало да сте възпитан човек и когато аз започвам на вас да отговарям, вие започвате пак да ме прекъсвате. Така че овладейте се малко и бъдете такъв възпитан човек, какъвто дамата помоли да бъдем всички ние. Много ви моля. Така че, когато в Германия вкараха еврото, всичко, което беше една марка, стана на 1 евро. А за парите на хората, т.е. заплатите, които бяха примерно 1000 марки или 2000 марки, 2000 марки станаха на 1000 евро. Така че нещо, което е въртяно и играно в Германия, в Испания, в Италия, в Гърция, във всички останали страни, отговаря на вашия въпрос толкова богато и напоително, че не виждам смисъл да го повторя, но ще направя още едно уточнение. Господин Пасков, само да кажа... Добро, само секунда. Добре. 18 секунди. Ако еврото е толкова добро, защо Дания не е в еврозоната? Защо Великобритания, докато беше член на Евросъюза, не пожела и за нищо на света не се съгласи с еврото? Защо Чехия? Защо Полша? Защо Унгария все още си пазят паричните единици? Без да съм абсолютния защитник на еврото, само ви питам, защо германската икономика е по-добра от българската? Но не желая Говорите за германската икономика преди 15 и повече години, защото в момента сривовете в Германия, които ако имахме малко повече не телевизионно време, където броим секундите, щяхте да разберете, то всъщност се и пише. И на немски се пише, и на английски се пише, и на български. Не съм съвсем съгласна с вас. Всички четем и всички можем да преценим, а може би и зрителите. Така? Господин Бабикян, нека да ви чуем, защото имахте реплика, която прекъснахме. Не, нямах реплика, имах въпроса, но не чух отговора, така че няма смисъл да го обсъждаме. Смешни работи ли би се обсъждат? Господин Марков, за еврото и конкретиката в приемането на еврото е моят въпрос.
те могат ли проблемите, които са много сериозни за България, инфлация, обедняване на големи части от населението, да бъдат преодолени с въвеждането на такъв тип дисциплина? Няма грешка в решението на сегашната изпълнителна власт да отложи този процес. Няма такава грешка. Нито сме готови, нито в момента може да защитим онова, което следва. Според нас, запазването на лева е един уникален инструмент. И то е да може да генерираме дълг срещу реализиране на национални стратегически приоритети. Ако бъдем лишени от това, ние няма да може да имаме стратегически проекти, които да се реализират в България без санкции, без разрешение от Европейската централна банка. Тоест, ние не можем да осъществим, да ползваме онова, което е уникално и е било уникално за българската държава. Тук добавям и дълга, който трябва да го споделим. Дълга на всички европейски държави, който е огромен спрямо българския дълг. Българският дълг е минимален спрямо тези на всички държави в Европейския съюз. Ако ние трябва да споделим дълг, който не сме трупали, и той не е наш дълг, аз не знам тази тежест дали ще бъде понесена от най-бедната държава в Европейския съюз. Ако предприемачеството си е на мястото и се освободи да бъде, повярвайте ми, българските инвеститори, българския бизнес може да реализира уникални неща за България, само че ще им трябва инструмента лев. Господин Марков, но аз не зная да има дълг на еврозоната. То е дълг на всяка една страна. Не е дълг на еврозоната. Не, общ дълг се поема. Не, дълг на еврозоната. На еврозоналните страни. И аз не съм чувала до сега такъв дълг, който солидарно да се... Не ме обвиняйте, че не съм разбрала. Аз също чета и се интересувам и то надълбоко от всичките тези проблеми. Разбира се, няма как вашето мнение да го оборя сега в тези кратки минути. Вероятно, зрителите си дават сметка. Искам и се да минем към други теми и да не задълбаваме повече върху тази. Университетите се готвят за стачка. Преподавателите настояват за увеличение на заплатите. Как може да се реши проблема в образованието? Господин Бабикян, към вас, защото вие казахте, че образованието е ваш приоритет. Да, приоритет е и не просто с наливане на пари в една каца. Нямаме предвид това. Имаме предвид създаването на умни училища, за да могат нашите прекрасни деца, които, нали забелязвате, всички медали по физика, по програмиране, по математика, винаги пристигат при умните български деца. И така, и после какво става? Умни училища. На нас ни трябват и умни училища, а не да ги върнем после тук в България в каменната епоха. След това трябва да развием лабораториите, където се прави наука. След това университетите, където трябва да даваме високото качество. И след това ще правим умна икономика. Тезата, че колкото ми е по-голяма страната, ще събирам повече жито, ще храня конете на олигарха и видите ли колко сме по-големи, сме по-богати, са глупости. Добър модел ли е института Инсайт, например? Да, разбира се, че е добър модел. Защото въпреки, и днес разбрах, че те са получили $1 милион или евро, не може да бъде точно от една голяма компания. Разбира се. Значи моделът е ясен. Въпросът е да се следват конкретните стъпки. Не се реализира обаче. Не се реализира на нас. Наистина ни трябва тази верига, за да могат мозъците да произвеждат пари, а не работа. И не политиците да ми клечат на едно шосе и да обясняват на миньорите, че цял живот са миньори. Добре. Не да печелим инвеститори с това, че тук се плащало най-малко. Не. Тук трябва да се плаща повече, защото има умни и квалифицирани хора. Тук няма инженери. Дефицит на медицински сестри. За какво си говорим? Кой да прави парите в България? Не влизаме в еврото, защото една купчинка хора не искат мръсните им левове да минат през еврото. И ги затварят в апартаменти. Затова вижте цените на жилищата в София, във Варна. Те са нереални. Те са като във Виена. Решаването на проблемите е, може би, като дърпането на един конец от една дреха. Така тя трябва да се разплете цялата. Господин Попов, стачките в университетите, реформата в образованието и начина, по който се обучават българските деца и младежи. Каква е вашата визия? Сега само искам да се върна към еврото, защото ако този момент, в който влезем в еврозоната, зависи и решението може да бъде взето от политическа партия Български глас, ние ще предложим по-дълъг преходен период. Период, в който да действат и двете валути. Не една, не 3, а 5 години. Така по естествен начин цените ще се урегулират според нас и много от пречките ще се избегнат.
Относно образованието, сбъркане модела на образованието в България, системно недофинансирано образованието. Сега бизнеса има нужда от квалифицирана работна ръка. Средствата са в бизнес. За да бъде квалифицирана тази работна ръка, трябва да се направят строго профилирани училища, повече отколкото сега. Проверих за механотехникуми, за електротехникуми. Излиза ми само един електротехникум в Бобов дол. На времето във всеки град имаше електротехникуми и бизнеса може да финансира производството на кадри. Бизнеса може да финансира, да дофинансира образованието в България, строго профилирано, с договорите, като завършат конкретните учениците, да продължат да работят в бизнеса, който е финансирал тяхното обучение. Това е конкретно решение. Целево обучение. Разбирам ви. Да. Имаше такъв прием в университетите преди години. Господин Попов, и към вас въпрос. Къде се къса връзката между образованието и бизнеса и как тя може да се възстанови? Имате ли идея и въобще вашата визия за образованието? Първо искам да кажа, че образованието в България е уникално неадекватно. Нашите деца излизат от училищата науки. По една или друга причина не искам да влизам в подробности. Вие започнахте с въпроса за възнагражденията. Да, ние от Велика България сме за дигане на възнагражденията на учители, на работниците в здравеопазването, в армията и в полицията. Бизнеса и образованието. Не знам дали си спомняте, в близкото минало всички, които завършваха своето висше образование, подписаха договори за 2-годишен стаж след дипломна квалификация или по разпределение. Може би за някой това да звучи деспотично, но наистина България се нуждае от такива стъпки, за да може образованието, като млад специалист, който си получил, да го приложиш на практика. Така ще покриеме липсата на здравна грижа в малките населени места. Така ще покриеме с полицейска наблюдение и присъствие в малките населени места. Така бизнесът ще се избира добре обучени кадри и, както казахме преди малко, това ще доведе до развитието на нашата стабилна икономика. За колко години си представяте, че този модел може да проработи? Веднага. От края на следващата учебна година, ако има промени в съответните закони и наредби да се случи това. Ако имат желание, служебните управляващи утре могат да го вкарат. Съмнявам се, че може веднага, но с добри закони, господин Бабикян така се усмихва, може би защото знае, че в парламента законите се приемат и започват да действат. Господин Марков, и към вас този въпрос, свързан с образованието, с липсата на кадри в болниците, има липса на инженери, има липса на редица специалности. Къде се къса връзката между образование и бизнес? Много теми вкарахте наведнъж. Да, но времето е малко и ми се иска да бъдете кратък. Добре, аз съм университетски преподавател и сигурно имам наблюдение отвътре от системата. Ще ви кажа, в България беха нанесени 2 ядрени удара. Първия беше върху духовността и втория беше върху образованието. В България няма образование. Това, което се случва, е унизително за българския дух. Унизително. Как ще се оправят нещата? Първо трябва да погледнем много напред. Предстои 5-та технологична революция след броени години. Ние сме на прага на 5-та технологична революция. А цялото образование е от 19 век. Ако смятате, че с този вид образование, с този вид хора и преподаватели, с тази психика, ще влезем в бъдещето като подготвени хора и нашите наследници ще поемат една здрава държава и ще бъдат горди с нея, грешите. Това е първото нещо. Короната на българина винаги е било духовността и образованието. Кажете, каква е рецептата, след като сте отвътре, пълна вероятно знаете. На концепцията за образование. Каква пълна да промяна. стане тя? Първо, като за начало хората, които 30 години определят там, едни лелки, 2 или 3, които определят средното образование, първо трябва да се уволнят, защото те от 30 години са там. Тоест нови учебни програми. Не, нова концепция. Нова парадигма. Въобще нова парадигма. И кой да е в центъра на тази парадигма? Държавата. Държавата трябва да е в центъра, а не НПО-тата. Държавата е ценност.
Аз си мислех, че ще НПО-тата кажете не са ценност. учениците и студентите, но вие оставете. казвате, че Те са държавата... потърпеш, те са жертвите. И учителите са жертвите, и учениците са жертвите. Не вкарвайте там проблема. Там няма проблем. Не, просто ви питам. Държавата трябва да си влезе в роля. Нещо много конкретно, господин Марков, понеже и аз понякога преподавам в университети. Студентите ми казват, преподавателите не влизат в часовете. Не са ли преподавателите тези, които формират и дисциплина, и отношение, и визия към образованието? За да станете добър преподавател, не трябва да се влияете какво ви казват студентите. Вие трябва да водите студентите, не те вас. Ама когато не влизат преподаватели в часовете, как да контролираме Говорете с студентите? преподавателите, не с студентите. Това е моя съвет. Добре. Извиняйте, че така едно отклонение вкарах свързано с конкретика в образованието, но господин Попов, понеже корупцията, споделихме тук всички, че начин по който променя, изменя и изкривява живота ни. Борбата с корупцията, каква е визията на вашата партия? Борбата с корупцията трябва да е безмилостна и безпощадна, но тя винаги е свързана с бързото правораздаване. Защо има корупция? Защото има ненаказани. Защо не се променят законите в тази посока? Трябва да се завишат максимално наказанията за корупция, която отвътре изяжда държавата, всички са свикнали с нея, всички знаят, че има и всички се правят, че не я забелязват. Драстични мерки, наказания, бързо правораздаване. Господин Попов, и към вас въпрос свързан с корупцията и начина за справяне с нея. Корупцията е следствие на срастването на политическия елит и бизнес с цел разпределяне в обръчите от фирми на средствата, които пристигат от Европейския съюз и от различните фондове. Корупцията в национален мащаб, корупцията на битово ниво идва от там, че държавните и общинските служители не си вършат работата и това е безнаказано. Ние от политическа партия Български глас имаме готов законопроект, който сме готови да внесем в един следващ парламент за личната финансова отговорност на всеки общински държавен служител. Ако на всеки общински държавен служител на края на месеца държавата му бръкне в джоба за работата, която не е свършил, претупал или забавил, той ще си върши работата и тогава няма да има нужда един гражданин, който чака на опашката да се случи нещо 10-20 дни, да трябва да ходи и по друг начин с стимули да корумпира държавния служител. Той ще си свърши работата. Така че елементарен законопроект, елементарна промяна, която може да доведе до поне в степен справяне с този проблем. Господин Пасков, борбата с корупцията за вас как трябва да се води? Май пропуснахме образованието. Пропуснахме, но вие бяхте подробен в отговора на другите теми и времето ви намалява. Затова, ако искате и по двата въпроса бързо. Образованието е безценна ценност и това е абсолютно безусловно. Само, че образованието само по себе си няма смисъл, ако нямаш промишленост и индустрия, която е главният поръчител на това качествено образование. Поради деиндустриализацията, колониалната деиндустриализация на България, ние в момента имаме едно дезобразование, което произвежда незнаещи, неможещи, функционално и физически неграмотни хора, в това число и с висше образование. Така че ние не произвеждаме конкурентоспособни хора, произвеждаме хора, които после някъде, ако отидат да работят, някой трябва да ги обучава и то не от нулата, от минус. Толкова за образованието, темата е дълга и голяма и частично съм съгласен с част от колегите, няма да уточнявам кои части. А що се отнася до корупцията? Ами корупция без капитализъм няма и капитализъм без корупция не може да съществува. Местата, където няма корупция, беше социалистическата система на Съвета за икономическа взаимопомощ, на Варшавския договор. В момента най-свирепо и най-качествено се борят с корупцията в Китай, където ги разстрелват, но Китай от чудо се управлява от китайската комунистическа партия. Не казвате, че трябва да се случи Казвам, тук че трябва да така, се прави нали всичко, така? което е против националния интерес, включително и висшата мярка за наказание, смъртно наказание, безусловно. Мястото, където корупцията се облага с данъци, мястото, където корупцията се облага с данъци, е Съединените американски държави и това там се нарича лобизъм. Така че, ако искаме да няма корупция, трябва да сменим капиталистическия външно-колониален модел на управление на страната. Трябва да сменим модела. Господин Марков, борбата с корупцията. Корупция означава управленски разврат. Лицето на корупцията Делян Пеевски, което е разобличено от Съединените щати и от Великобритания, и ако спазваме, че сме от евроатлантическото семейство и защитаваме тия ценности, трябва да бъде отстранено веднага
от публична държавна власт. Като за начало. Ако ние това, не отстраним кажете, това ще лице се от реши ли публичната въпроса? държавна власт, да, ще се реши. Трябва да се започне от някъде и аз смятам, Кажете, че това какви са са хората, които са законодателните разобличени мерки? вече като такива. Какви са законодателните мерки, които могат да се предприемат? Защото вие искате да станете народен представител, а народните представители точно това правят. Законодателството е перфектно. На мен не ми е нужна промяна, за да отстраним хората, които са разобличени от евроатлантическите ни партньори. Ако вие отказвате или не казвате, че не трябва да се почне от най-високо от главата, означава, че няма да може да стигнем и най-долу. Започваме от най-горе. И то веднага. Ден първи. Добре, борбата с корупцията, господин Бабикян? Ние оттам почнахме 20-та година някакси. И докъде стигнахте? Следете парите. Те минават точно през тези места, които вече бяха споменати. Тези хора се готвят да се върнат на власт в България и всички трябва да го имаме предвид. Ще ставаме още по-бедни и още по-ограбени. Парите ги има. Да ми говорят за чистки и домати на капитан Андреево, при положение, че половината наркотици за Европа влизат оттам. Нали разбирате, това са детски приказки. Още имаме същия прокурор, но с друго име. Конкретно ли искате? Закон за съдебната власт, наказателно-процесуалния кодекс. Има достатъчно малки закони преди няколко души да кацнат върху Конституцията и да творят безумия. От което, както виждате, нищо не се промени. Направихме огромна конференция с най-светлите умове в българското право, за да могат да дадат на тези хора сок от мозък. И те да го ползват в Народното събрание. Нищо не сме искали. Никой не си вдигна телефона, нито бръкна в библиотеката на Народното събрание, за да види за какво става въпрос. Аз нямам претенции да съм прекрасен юрист, но такива в България има. Смяната на регулаторите и на членовете на регулатори, които с години стоят на тези постове, вие не успяхте, докато бяхте народни представители, да... Чакайте, ние бяхме 30 дена вътре, до никакви регулатори не можахме да стигнем. Въобще... Но направихме единствената комисия за последните 7 парламента, която си свърши работата. Комисията, ръководена от Хаджигенов, беше единствената, която си свърши работата за къс срок, с доклад, във връзка с незаконните подслушвания и битите пред колоните на Министерски съвет. Кога загубихте доверието, господин Бабикян? Защото не ви видяхме след това в парламент. Не сме се кандидатирали. Когато дойде трудно време, какъвто е сега случая, се налага да се появим. Ние обикновено отиваме на бой в трудно време. На трапезата стоят други. Господин Попов, нека да чуем и вас с конкретиката за регулаторите и за начина, по който работата на администрацията може да подпомогне борбата с корупцията. Искам да обърна внимание, че точно забавянето на смяната на ръководителите на регулаторите е политическа корупция. Това е също проява на корупция и тази тема не трябва да се заобикаля. На тези места седат удобни хора, без срок и без възможност да бъдат подменени, умишлено и нарочно, защото те произвеждат и раздават корупция. Господин Попов, и към вас, смяната на членовете на регулаторите и на ръководството на регулаторите? Прави ми впечатление в двата парламента, в които бях, че когато дойдеше момента да се смени главния прокурор, парламентите приключиха своя живот. И в двата парламента. Така че един следващ парламент най-вероятно ще приключи, и този приключи живота си сега, 49-то Народно събрание, когато дойде момента да се говори за смяна на членовете на регулаторните органи и за шефовете на регулаторните органи. Следващото 50-то Народно събрание, ако не се промени модела, ако няма нов политически субект вътре в Народното събрание, ще приключи също тогава, когато дойде момента да се промени състава на комисиите, на регулаторните комисии. Може да бъдете сигурни, ще го проследим да видим. Добре, понеже на някой от вас времето почти изтича, за следващия ми въпрос ще включа само 3 от вас. Шенген и сухопътното членство, какво е необходимо, за да станем пълноправни членове? Господин Бабикян. Същата работа. Трябва да си свършим работа. Не са ни виновни австрийците. Тази контрабанда, за която споменах, продължава да върви. В списъка сме вече на държавите, които са в сивата зона за прането на пари. Добре. Какво да очакваме? Защо да сме в Шенген, когато сме пропускател на
Ние сме пропусквателна граница. Господин Марков, вие сте специалист по сигурност, охраната на границата и сухопътен Шенген. Какви са стъпките, за да стане факт? Изпълнили сме всички критерии за Шенген. Не виждам причина ние да не сме там. Каква е причината обаче да не сме? Къде я виждате вие? Според мен е политическа. Охраната на границата и мигрантския натиск? Това е перфектно в България, не по-различно от всички други европейски държави. Дипломацията ли е проблема? Огромен проблем. Без дипломация нищо не може да постигнем. А просто това, което се случва във Външно министерство, няма нищо общо с дипломацията. В Турция дипломация става след 7 години, в Външно министерство след 3 месеца. Тоест, какво предлагате? Перфектни решения. Първо да изградиме армия от дипломация. Истинска. На висотата на френската и турската дипломация, които са номер 1 в света. И 2. Номер 1 и 2. Без тази машина ние не можем да постигнем нито качествени, нито количествени преимущества. Добре, господин Попов, охраната на границата и мигрантския натиск. Охраната на границата също е бързо разрешим проблем. Няма да си даряваме оборудването, а ще го оставим на границата. Но аз искам да засегна една друга тема, извинявайте, и вие някои въпроси. Кажете. Не ви ли прави впечатление, че сутрин новините, освен с политическите дебати, започват с жертвите по пътя? Ние от За Велика България искаме да спрем войната по пътищата. Искаме да спреме да гледаме сутрин разплакани майки по телевизията. Искаме драстични промени в закона за употребата на алкохол. Пил не караш. Границата от 0,5 промила трябва да бъде премахната категорично, за да спрат да умират невинни деца на пешеходни пътеки. Шенген. Шенген ползва единствено фирмите. Обикновените граждани и сега си пътуват без проблеми. Шенген е създаден, за да могат да минават безпроблемно и бързо стоки и камиони по сухопътните граници. Това не е толкова от огромно значение и важно за момента. Важно е да си оправим държавата. Добре, господин Попов, нека да чуем и вас. Господин Попов, вашия съйменник зададе темата за войната по пътищата. Тя наистина е много важна. Много бързо. Какви са вашите идеи за това? Само за Шенген, извинявам се, защото имам какво да кажа. Ние от политическа партия Български глас смятаме, че влизането в Шенген сега и веднага е наложително, тъй като ние сме изпълнили критериите още преди 12 години. Влязахме по въздух и вода и това управляващите го показаха като огромно постижение, което само показва, че ние българите сме хора втора употреба в Европейския съюз. Реално, наистина, бизнеса, както каза колегата, бизнесът се ползва от Шенген, но и ние чакаме по границите. Камионите и шофьорите, които чакат с дни да преминат границата в унизителни, нечовешки условия, без санитарни възели, спът в кабините, в сняг, в дъжд, буферните паркинги не работят или ако работят са претоварени. Сега Австрия ни постави 5 условия по Дъблинския регламент, който гласи, че всеки беженец влязъл не може да поиска убежище и защита. Бъдете кратък, моля ви, не може да поиска убежище и защита в която и да е страна в Европа, а само в страната, в която е първо регистриран. И понеже бежанците са предимно икономически, проблемите на богатите страни са в пъти по-големи, отколкото на България. Добре, ако тук влизат 20, в Англия в Италия влизат 200. Благодаря ви. Сега вече е време да приключваме и ви моля за финалните ви думи. Нека те бъдат кратки. Господин Попов, започваме от вас. Първо искам да приветствам всички участници в този диспут, защото малко или много ние гледаме в една посока и вървим по една и съща трънлива пътека. Второ, с номер 30 българите ще гласуват за възстановяването на авторитета на България и самочувствието им. За нас, гласувайки, гласуват за себе си. Добре, благодаря, господин Бабикян. Кратки финални думи. България е прекрасно място, управлявана от отвратителни хора. И ние отдавна сме си дали ясна сметка за това. Затова ние идваме и за да си отидат те с номер 21. България наистина е прекрасно място. Господин Попов, финалните думи от вас. Уважаеми български граждани, ако искате безвремието да спре и да не ходим на избори всеки 6 месеца, гласувайте за политическа партия Български глас с бюлетина номер 6. Господин Марков.
Партия Величие с бюлетина 25 има план за стратегическо управление на България за следващите 100 години. Както човек си гради къщата и иска да гледа деца и внуци в нея, така трябва да се управлява и държавата. Ако нямаме такава визия и такива визионери, България ще бъде ретроградна държава винаги в периферията на някой от съюзите, независимо дали е на изток или на запад. Благодаря ви. Господин Пасков, последните секунди са за вас. Никакъв Шенген не трябва, защото сърбите не са в Шенген, а хора свободно в Европа. В същото време социалистическа България, която не беше в никакъв Шенген, имаше най-голямата логистична компания СОМАТ по света. Кажете номера на вашата бюлетина и така да приключим. Номера на нашата бюлетина е 4, добър 4 за ние гражданите. Добре, благодаря на всички вас за участието тази вечер в диспута. Така той завършва. Следващият очаквайте другия четвъртък, отново от 21 часа. Водещ ще бъде Аделина Радева. Довиждане и останете с БНТ.